Ваня. Прекрасен ден мина камион червен, потънал целият в канал. В един прекрасен ден мина камион червен, потънал целият в канал. Покрай него видя момиче красиво, заведена покрай него видя момиче красиво, момиче заведена очице моя червена за мъчице, ти моя единствена очице моя червена за мъчице, ти моя единствена Здравейте за най-новия полицай Мустафа Съртев от приятелите да бъдат живи, здрави и успех в живота! Ако ти подам ръка, ако ти подам ръка, или дошла при мен. Ако ти подам ръка, ако ти подам ръка, или дошла при мен. Обичам моя червена за мъчице, ти моя единствена бъди. Обичам моя червена за мъчице, очице моя. И специално за госпитая, за полицая господин Съртев, от неговия брат, като му желая успех във всяко бъдеще начинание и лека служба. Айде, много професионални успехи от неговия брат, специално за полицая Съртев от неговия брат, като му желая много щастие, най-важно здравето и много професионални успехи. Очице моя червена за мъчице, Съртев от неговия брат, се наведи. Очице моя червена за мъчице, и моя се наведи. Много специално и за новия полицай Мустафа
може би в мен се влюби, но не споделя на улицата. Защо мълчиш сега? Защо разбити любовта? Защо пленяваш моето сърце? А после казваш твърдо, измъвнице, малка моя. Ти не знаеш що е любовта, но някой ден ще разбереш. Това при мене ще се озовеш, измъвнице, малка моя. Ти не знаеш що е любовта, някой ден ще разбереш. Това при мене ще се озовеш. Продължаваме специално за Абитеронта, поздравява неговите братовчетки и навръщане и братовчетките поздравяват Абитеронта. Айде!
Скандинавски услуги специално поздравяват най-чаровния и най-елегантен и красив абитурент. Айде, тук чурбачия.